възприемат. И колко е важно наистина да си погаш по най-добрия начин това, на което си способен. Имаше грешчици в топката, да. Обръча беше далеч по-добре изигран и веднага се вижда. А ето е сега и Зохра Хамирова за втората си композиция. Има интересен аксесуар към черното си трико. Да, но да не е попречен обръч. Грешка така, на финала и още няколко така, общото впечатление. Да, малки неточности, но в общи линии доста трудни елементи, които тя изпълни чисто. Аз пак си позволявам да кажа, че като треньор мога да ви да потвърда, че единствено се възхищавам на всички момичета. Да, за следващия олимпийски цикъл, така че... Който ще бъде много кратка, 3 години. За сметка на кратък. Този 22 950 за обръча на, да, Зохра. Да.